Нападите са едно от най-добрите упражнения за крака и седалище и едно от най-често изпълняваните грешно. Първата грешка е коляното да се събира към средата. Когато коляното е навътре, това намалява стабилността и увеличава напрежението върху коляната става. Опитай се коляното да следва посоката на пръстите на крака. Втората грешка е прекалено късата крачка. Прекалено късата крачка затруднява правилната техника и може да натовари излишно предното коляно. Направи малко по-дълга крачка, за да можеш да слизаш стабилно и контролирано. Третата грешка е прегърбване и навеждане напред. Навеждането напред често се дължи на загуба на баланс или недостатъчно стегнат корем, което увеличава напрежението. Дръж гърдите отворени, корема стегнат и погледа напред. Поправи тези 3 неща и нападите ти ще станат по-ефективни и по-стабилни. Коя от тези грешки виждаш най-често? Ако имаш нужда от помощ с тренировките, ела и тренирай с мен.